Намираме се в Тотмос. Го имитираме. Красота. Шварцвалд. Ма снимай с тия къщи и мен. Идеално, май, супер е. Те натисна ли? Снима още една. Къщи. Зелено, зелено! Всичко е зелено тук. Супер е, май. Още веднъж ще се извъртим. Кажи на хората на Шварцвалд. Да се извъртим и така. Тия ще ги изкараме на диск майна да се Това е гледа. къщата, виж. Страшна е, страшна. Супер. Това можеш да го приближиш? Да. Идеално. И ето това, което навози мене през цялото време.